арестуване на американска територия и има същите права. Нали го знаеш? Но той не го знаеш. Заключи го. Да заключа. Забрави. Какво? Какво става тук? Що за маниери? Не виждаш ли, че водим разговор? Междувременно иди да кажеш на Йорга да приготви масата. Ей, стига. Що за ченгиз? Ефективно. Извинявай. Погледни ме. Насам. Стига. Нали? Не стига. Каза ми, че този е терорист. Бях в Ню Йорк на 11 септември. Няма да получи никакво милост. Извинявай. Забравих да ти задам въпроса. Моя грешка. Ей, какво правиш? Не отваряй. Ако не ти харесва, чакай в туалетната. Вчера този човек се опита да екзекутира баща ти. Не вярвам да проговори без малко убеждаване. Дай ни 1 минута. Направи каквото трябва. ¿Por qué no puedo tocar aquí? Hola. Ще ти кажа всичко. Кой ти каза за операцията? Y aquí se puede tocar. Ако ти кажа, ще ти се иска да не съм. Така ли? Ще Ahora, рискувам. ¿qué pasa? Кой ти каза за нея? No, que estoy pinchando aquí mismo. Espera que se cargue un poco. ¿Eh? A ver si... Vaya. ¿Qué es esto? No sé. No quería ir a buscar al lago. Добре. Буден си. Bueno. Ha pasado un lío. Que mejor denunciarlo. Bueno, vamos a Няма да ме пречупиш. a Google Chrome. Como siempre, y miren los gatos. Vamos. Техниките работят с ти. Este es un video. Иди го No se знаеш. ve. Sí. Въпрос на време. Vamos a ir a Facebook. Esta carta. ¿Quién está de aniversario? А сега ми кажи, къде е баща ми? Не знам. Не очакваш да ти повярвам? Не, Hola, estoy haciendo un но video. това е истината. Къде ще е моят кабинет? Кажи го пак и ще те гръмна. Секси. Прощавай. Ето, че се Lo va a срещаме hacer este отново. virus ahí. Защо е там? Este virus. Вярваме, че Мофет е отвлякал магарета. ¿Cuál es el video? И мислите, че знам къде е? Не, прекалено древна риба си. Давай, Рита, и докато съм на земята. Стига глупости, мисли. Има ли сътрудници? Някой, който може да му помогне да го осъществи? Vamos hasta esta tierra. Me he cambiado la foto en mi tablet. Здрасти. Bueno, no sé Какво става? ¿sabes? Познаваш ли Pues yo Антони Шо? tenía vapores, pero... Не. Сигурен ли си? Инвестирала в една от компаниите на баща си. Не знам имената на всички инвеститори. Какво общо има това? Мислим, че Лофет е отвлякал Магарет. Ah, Според Bienvenido, Сагмин Gabi. използва името Антони Шо за бизнес. Добре. Ще отида в ¿no офиса да quieres събера usar сведения. perfil? Добре, благодаря. Всичко ще свърши, ако просто ми кажеш каквото питам. Bueno, tengo mis temas. Ако ще ме убиваш, просто го направи. Стив,
отдавна да съм го направил. Замисли се. Добре. Значи искаш да разбереш къде е баща ти. Питай Дорис. Знам за пътуванията и до Колорадо. Трябваше да я питаш, докато можеше. Попитах майка ни. Но тя каза, че не знае. Какво каза? Каза майка ни. Какво имаше предвид? Тя не ти е майка. Направих ДНК тест. Направих тест. Тя не ти е майка. Чули? Какво ми биете? Какво? Какво ми биете? Ще ти помогне да кажеш истината. Властите разпознаха жертвата като Дорис Магарет, местна учителка и съпруга на сержанта от полицията Джон Магарет. Тя оставя 2 малки деца. От полицията обещават да разследват този трагичен инцидент, който потопи в траур едно семейство от Айна Хайна. Не. ¿Ves mi foto de perfil? ¿Has visto? ¿Ves mi foto? Donde ya nació. Разбрах, благодаря. Източниците ми не са чували за Лофет. Но кой би си измислил име като Лофет? Все пак му вкара 2 в коленете. Би казал всичко, за да спреш. Виж, уверен съм, че твоите хора са наясно с много неща, но за всичко на този остров трябва да питаме един човек. ¿Qué es esto? Дано да си струва. Прекъснахте обяда ми. Сигурно сте зарадвали всички други затворници. Какво намекваш? Че като пропусна обяда всички ще се наедат, а иначе гладуват. Така ли? Ами, я по-весело, що не млъкнеш? А ти какъв си? Стриптизьор? Лейтенант Стив Магарет. И какво искате, лейтенанте? Инспекторът смята, че ще ни помогнеш да намерим човек на име Лофет. Опитайте Фада. Добре, спирайки по пътя. Какво ще спечеля? Какво Това искаш? новия сезон. Пресни скариди 2 пъти седмично. Покуци. Добре. Заповядай. Приемаме. А сега ни кажи къде е. Не в Кошки. Там съм опаковал всичко, изпаковано. Баща ми. Къде кой има Къде? сигнал. Изликано всичко. Навсякъде опаковано, готово да бъде. Вече ти казах, че не знам. Не е идвало. Много добре. Днеска и утре се. И всичко е готово. Не. Всичко. Изликано. Остава с две вътре. Номера. Някакъв мангал. Ти си вече страх. Той цял ден така пречи. Какво пречи малко? Не мога да ти кажа Казах. нещо, което не знам. Нещо, което не знам. Говоря се за кари. Така че на баня плочки. Така. И днес това ще играеш малите. Това е проблем при мама. Не знам това дали има друг ключ.
собствениците. Дали има друг ключ? Какво как говориш аз с домовки? За какво? Да си влезе в апартамента. Това не ключев на никого. Днеска дойде и он е дойде, не матъл. Аз това не викам, бао, клапш на това брада. А то не е матъл е други. Какво става, вика, какъв е това тук? Метлата ми трябва терасата, изчистя малко. Защо искаш да убиеш баща ми? Гардероба вика трябва да вземе метала, викам аз съм го покова. Не, вика так се пути, вика чорапи ги свърх. Какво ти е направил? Ако искаш, ама така си го. Не, къде? Работи, вика, ден са ти. А ти вика, това за 2 дена бъркали. Но то бил не е матък. Защото той си каза, ами после ще дойде. Ако дойде никога. Командире, Здравей. убеден съм, че знаеш, че в Хавай носим униформи само на церемонии. Ами, аз и Канала, Много жалко, да, защото се справихме супер. Реших, че може да опиташ кариера. Какво ще кажеш в полицията? Да. Понякога ние мрежите предвиждаме. Някой ден. О, изли си. Ако ти домъчна за дома, ще те препоръчам пред капитан Кели. Ще ми хареса да ме возят по цял ден. Нали? До скоро, Дани. Дано. Всички приятели ми викат Дано. Добре, Дано. Лек път, приятел. Благодаря. Пази се. Ама едно място, леки душите, те нямаше слънце, не се виждаха. Лапча, шкури ги видяха.